Магла да си еби майката. Това не псувай, че трябва да цензурираш. Нищо не е цензурирам. Франя, вижда ли са нещо? Къде отивам не виждам, не? Караме напред и това е. На третия залез. Само напред. Напред и нагоре. Апни, апни. Апни тъсне на коцката. Яко чесър. Апни. Апни малко, покажи му. Колко часа са водени? Да, на лондонския. Глади бе очите, бе. Отиваме тук на един язовир, ама... коя магла, нищо се не види къде отиваме. Бачоря, къде отиваме? Забрави да ти кажа, на Гълъбо отиваме. Долу. Гълъбо за Каракуда. На тройкинг. Идеме на черви, на черви. Аз съм много добър на пупка. Най-добрият пускар. Ти на Верди вас ще ги... На Верди вас само вас. С Спирит. шпицура. Да. Тролката ни дава да тураме дебели есени. На косъм. Косъм на Аз мосъм. смятам косми да слагам. Баси маглата, бе. Вижте, ти кошници носиш ли? Без отпиране съм цел. Маня, карай по-леко, че ти нищо се не...